И здравейте! Здравейте хора, аз съм Гоши 260. Днес ще играем на Clash Royale, както има нов апдейт на Clash Royale. Тия работи. Така че отворих всички неща и отворих и това Legendary King честа и ми се падна някои си карти. Също така падна ми са Giant Chest. Така, отворих тук нов Legendary King честа. Дадоха ми Mega Knight, но ще ви изненадам. Яло, Марджак! Купих го от магазина. Ето от днеска. Купих ето го. Така. Някакви неща. Така. Как виждате, Mega Knight го направих лева 10. Тук Арчера той па. 89 карти имам. Останаха още 3 карти. И да. Някъде. И хора, станах 13-та арена. Дигнах се бая. И то много бая. Много нови неща. Тук много такива нови неща. Ето Емоде дек. Спечелиха Емоде дек. Така. Тук с тази карта Омбарджака още не мога да играем много добре с нея. Не знам защо. Много отпадам. Вижте какво. Не съм много добър да си да кажа. Много отпадам с тази карта. Ето, сега ще ви покажа направо. Ще кажете го и ще не си добреш. Победа, загуба, победа, загуба. Тук е, че са такива загуби. Още не съм добър. Хора, ще кажа, пишете ми долу в коментарите някакъв си дек Lumberjack. Ако не, имам една по-добра идея. Във Фейсбука, хора. В Фейсбука. Казвам се Георги Георгиев. Имам снимка на мама. Аз си мама. Георги Георгиев. Ама на английски пишете Георги Георгиев. Имам 200 и няколко приятели, но пишете в месенджера. Спратете някаква снимка на месенджера, какъв дек да играя с Lumberjack. Защото нямам някакъв дек с нея. По-скоро е някакъв си дек. Това е дека на Крис БГ. Той използва той дек, ама сега аз го ползвам. Не знам, хора. Също така имаше някаква си карта, ама я смених. Защото нямаше такава. Тук каква карта беше? Бачета, ма ги смених. Защото знаете що? Това не своя карта, например, като Fireball, ракета, Lighting, да кажа нещо там. Такива карти, знаете, те трябва да стрелят по арената. Не правят нищо, само стрелят. Мен само си оправят тъпите слушалки. И хора, май не съм ви казал, не знам, не помня. Сега, знаете ли що успях клипа? Забравихте се на слушалките. Без слушалките не се чува много добре, чува са нямам как говоря. В момент, така. Хора, да почнем един батъл, ти където сме говорили, защото аз така имах много джемове, ама ги похарчих с един чалендж. Тук има някакъв си чалендж, но аз не го играя. Очаквам този чалендж. Винаги играя чалендж, като има Емоде дек. Един хубав чалендж. Поне един хубав чалендж искам. Досни малко. Като списага Roll Gold, 10 лева ще купим. Арчер, Бейби Драгон и Сапане. Добре. Моя си го слагам. И Lumberjack. И давай Lumberjack направи нещо. Доволен съм. Аз слагам Lumberjack, аз не знам защо. Объркам картата. И тук трябва да чакам Mega Knight. Не знам.
Арчера може да ще направи някакви гейми. Малко тумсър. Там. Нямаш само ти. А това имаш ли? Тумсър. Ай, гоняма. Lumberjack. Prove. Lumberjack da premi. Lumberjack è molto forte. Dai. И аз вече ще има изпачване. Дай изпачване. Както ми казах, че не се чува. Колко един дати използва е? Май не е това. Един дати, не знам. Още една. Ще направя леко да се. Един комисът е един дати. Точно победим. Не, той се знае, че той аз ще го съдъпа. Когато ще направя леко над него. Няма писта фаербол. Ай, ще пусна. Взема ли? Няма. Mi pляска. Сега казвам късмет да направим нещо, но няма шанс. Майка ми беше влязъл. И така, както вижте, аз само той вече, аз отдавна чакам хора. Искам Lumberjack, той го няма. И чакам вече и сега казах, вече ще е Lumberjack, то се знае. Айде Lumberjack, купих си го. Събудих се 7. Днеска сме 23 сряда, днеска сме сряда. И купих Lumberjack. Но той дека сега се справих, този път се справих много добре. Дигам се и то, дигам се. От моите приятели никой не може да ме дига. Така видим тук. Тук съм 18 място. А също така, той е мой приятел Илян в Facebook, тук и той е в моят клан. И да, също така той има много хубави карти, има Mega Knight, има и Lumberjack, има 3 легендарки. Има Lumberjack, т.е. Mega Knight и Пека. Не, Пека не е, Пека епико е, тук са такова, Арчер. Нещо много хубав, много хубави карти, много силни декови си мисля, той, пак става, кой този бе? Да видим колко ще трябва сега, че сме отписали. Чакайте малко, той 4150. Ами до някакви... Няма стане. Какво ще направим? Йо, и то с 11 лева. Малко май ще стане трудно, сега ще видим. Дал му... Оле, той им пусна! Пак! Ей, Уизър сега трябва да чака. Това много силни карти, бе.
мен. Дай. Ай, може се. Един се работа. Един път. Жо. Мига найта. Остана с посмирането. Там се омбаджаха се. Не, пак. Не. Трябва да чакам мега найта. Трябва да отцелива. Знаете ли какво? Мисля, че ще пази за това. Той ще много отворен. Ми дянаш дай! Пак ще ми пуска най-големия. Не, да, учи. Там изграда. От нея хора станах арчера стана много по-така. Арчер много не си закача, много да е ето го. Ай, погледа. Пойди път. И още малко ще вземем това. Но аз по-скоро не искам легендар подиум. Не знам. Сега хора събирам за Айсуса, мисля, или Грейвярда. Да. Обаче преди некато имаше аз купих Мега Найт в шопа. Накрая имаше Грейвярд. Ядосах се. Още един път Грейвярд. Пак се ядосах. Накрая вече дойде нова Clash Royale. И да, после отворих това е Legendary Chest на 6 арена. Има безплатен такова бонус Legendary Chest и патна ми са лава аккаунт и го направих лево 10. Накрая. Сега хора често вика много легендарки. От този чест тук, този Legendary King честа, отворих го и ми се патна, кой ще ми се патна, да, имаше Archer или Мега Найт. Не, Archer или Лавахам, ти спрях Арчера. Накрая имаш Silver Chest. Той е Silver Chest. Ако искате, ще ви покана снимка. Чакайте. И така, стракна го за вас. Ето тук какви ще ми се падна. Накрая ми се падна в другия Legendary King Chest, както помните. Не знам, май не го показах, ако не знам. Тук
Ето ми западна гол. После аз знаех, че тук, като видях 3 карти, аз ще има легендарка. Ракета и така. Легендарка и си. Сега, карти. Искам да ми се падне. Кривя. Върти се и... Мега, това е много хубаво. Аз искам. Накрая, на другия, като отворих моя акаунт честа, не по-скоро пак Legendary King честа, от него беше там кой беше Арчер пак и Меганайт. Спрях с Меганайта. Направо ще го дигна този Меганайт. Тук вече последната ми легендарка беше Електровизърда от Crown Chest. Това беше вчера. Вчера ми се падна. И утре може би ще направя пак клип на Clash, не знам че видим. Ще ми не е да видя. Вау! То се златен. То си има всички. То е бомба. Смай трябва да е първия. Кой е така? Да, той е първи. Ето. Така, виждам някои от моите приятели се отказаха. Да кажем, само играят Clash. Той е понякога Кристиан Пеле и той понякога Илям. Той много пъти вече и той играе. Не много хора, те играе. Винаги на училище, като се прибирам, включвам си телефона и почвам да играя на Clash. Да. Тук утре, може ще направим тук един мек. Мастер Мега Дек. Май трябва да си направя Aztec Outlet, ако е така. С този дек ще ги размажа. Надявам се клипът да ви хареса, ако е така. Спрете с мен, абонирайте с моя канал, включите си камбанката и когато скачаме видеа, ще ги получите и хора. Чао!